А, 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 Сбърках профила. Сега си вижда как Не, се тръгне. изчакай, още не си легнал да спиш. Добре, стани Добре. пак. Станах. Добре, А, изчакай. Добре, Обърнах се супер бързо. левкам, ти лягаш и нали, още докато цъкаш копчето, продължаваш да викаш нали, за лягане. Това да Да, го знаеш. И да. също така продължаваш да викаш така, докато не станеш от леглото, чакаш 2 секунди, след което аз влизам през моя друг профил, нали, през този на майката. Влизам, Ама през цялото това време да викам. Ама все още. защото то Ама няма да да го. отнеме толкова време. Добре, лягам. И сега аз да легна. Да. А. Изчакай да изчезне съобщението. И след това да викам, така е. Не, спираш. Добре. Громит, тръгвай за училище, миличък. Добре, мамо. Хайде, чао. Чао. Грешен профил. Смисъл, Излез обратно. какво е да излезе от играта? Не. Изчакай ме малко. Трябва да си Какво? сложа облика. Добре. Ама. Аз къде да. Не, още не влизай. Така, Добре. трябва да стъпя на земята. Не! Чувствам се като волтплеер. Селянина е жив! Добре. Поне беше добър експеримент. Как винаги успяваш точно да експлодираш това, което не трябва да бъде експлодирано? Добре, ето така. Мястото за експлодиране е тук. Чакай да го запълна. Това ли е мястото? А селянина умря ли? Не, това е най-готината част. Ето, все едно нищо не е станало. Ето така. Добре. Това не трябва да го цъкам сега, защото после ще стане. Хора, значи, оправихме мястото. И сега с Громит ще заснемем следващата сцена. Аз влизам в класната стая. Готово. Само нещо ще взема. Ето това. Добре. Така. Значи, ето тук заставаме, хора. Аз гледам така.
Добре. Громит, нали гледаш както трябва? Ам, Така на зъбено сърце за, трябва да гледаш. Шегувам се. чакай. Значи сега гледам, нали, в посоката. Това ми е Така ли бе? сценичния профил. Значи, не, изправи си малко теловището да ходи напред седно. Е така. Да. След което, като ти кажа 1, 2, 3, Да. изчакваш една секунда и продължаваш напред. Добре. Значи А, 1, 2, 3. да. Ама какво после след като кажеш 1, 2, 3? Продължаваш, влизаш си спокойно в стаята и аз си казвам моите реплики, ти твоите. Добре, И, ти нали, чакай. чакам. Значи, аз влизам в стаята, не казвам нищо, сядам, после поглеждам към тебе и ти казваш твоите реплики и аз правя отварата. Да. Не, първо Добре. ти си влизаш, сядаш си Да. на мястото и аз казвам на учениците какво трябва да правят и така нататък. Добре, Добре. давай. Кога да снимам? Да. 3, 2, 1. Здравей, Громит. Така, ученици, значи направете отвари за лечение в часа по... Пауза. Като седнах ми се вижда съобщението за седене. Добре, да изчакай. Не, в смисъл трябва да го направим отново, че ми се вижда съобщението. Добре. Дубъл Значи, на същото 2. място. Чакай, аз Да. просто ще се обърна към тебе, така че нали, да знаеш, че съм готов. Здравей, Громит. Започваме. Не! Трябва Забрави. аз съм... Как се прави? Казах ти го преди 2 секунди. Чакай, аз просто ще се обърна към тебе, така че нали, да знаеш, че съм готов. Това е най-лошият учител, който някога съм имал. Хора, разбрахте, ужасен учител си. Така, Громит, давай. да, добре. 1, 2, 3. Здравей, Громит, сядай си на място. Ученици, в днешния час ще направиме отвара за лечение. Започвайте. Добре, сега кажи, като ти стане готово. Аз нямам такова Blaze Powder. То си... добре, пусни се на Creative и си служи. Ама аз вече бях го поставил и не се виждаше, че няма Blaze Powder вътре. Тоест трябва да го снимаме отново. Не, то не е нужно. Ти като влезеш в менюто, то няма нужда. Ама то, като се влезе в менюто, се виждаше, че няма никакъв Blaze Powder. Просто един последен път да го направим. Добре. Така. Само да си поставя всичко на място. А става ли да има 3 отвари вътре в това нещо? Както искаш, но просто губиш време. Не губим време. Добре. Само ще да добавя още едно това. Добре. Значи, излизам. Ученици, Громите, просто го гоним от училище, прекалено лошо слага отварите. Чакай, сложил си, нали? Чакай да видя дали си сложил такова. Да, сложил. Имате? Да, добре. Така. Дубъл 4. Начало. Громит, сядай си на мястото.
Не, не. Моя грешка, моя грешка. Не можех да седна за толкова дълго време. Ух, трябва да съм и така надясно. Напускай училище. Безобразие просто. Добре. Да. Дубъл 6. Чакай, аз мога да си мютна микрофона на моя запис. Ей, аз мога. Да си го мютна ли? Не. Да не се чувам докато казваш. Не, знаеш какво не съм. Добре, 1, 2, 3. Здравей, Громит, седни си на мястото. Ученици, в днешния час по химия ще направим отвари за лечение. Започвайте. Готово. Громит, как постигна това? Аз още си бях в менюто. Аз не видях дори какво се случва с експлозията. Добре, няма значение това. Не мърдай. Защо? What? Като шифтваш стрелата, стои бърда под дупето ти. Аз ме shift в момента. В смисъл да не мърдам от менюто за това. Тогава защо има някаква рандом стрела, която мърда под краката? Добре, Ама няма как? значение. Тебе или отварято да гледам? Виж, просто обърни се както си беше. И просто излез и спадни от това. От самия стол. 3, 2, 1. Громит, как успя да постигнеш това? Стани от стола си, за да оправя всичко, моля. Качи се горе. Благодаря. Сега да поправим мястото. За щастие си имам материали предварително за такива интелигенти като теб. Громит, може да се сядате на мястото. Добре, ученици. Както виждам, не се справяте по химия, особено този ученик. Затова махаме проветките. Громит, седни прилично, моля. Изчезна ли съобщението? Да. Така, ученици, една задачка. Колко е 5 плюс 6? Громит, моля, излез на дъската да решиш задачата. Това е лесно. 5 плюс 6 е равно на 11. Браво, ученици. Браво, Громит.
Добре се справи, седни си на мястото. Добре, ученици, часа свърши. Абонирайте се, лайквайте и от мен волта. Чао! Сега не мърдай. Громит. Громит. Да, Също продължавай да не мърдаш. не мърдам. Нали като седна, аз не говорех. Като седнах, ти не говориш, да. Добре, стой си така. Трябва да направя нещо. Стоя. Ама проблема е, че веднъж ти започна да говориш точно като седнах и се видиш в чата. Ама... Ще го оправя. Не е голям. Ще го оправя. Да. Добре. Супер. Чакай. Да изкрещи ли? Добре. Почвай да крещиш на 3. 1, 2, 3. Чакай да почвам. Само се завърти малко по... Не към мишката, а към близката лампа до теб. Какво имаш преди? Аз не мога само да си завъртя. Добре, стоп. Така е перфектно. Гледай сега надолу. Към клавиатурата. Клавиатурата. Не, по-надолу. Чакай само. По-надолу си не види глава. По-надолу? Ама така гледам първо към маста. Добре, към клавиатурата гледай. Готово изчезнах съобщението. Всъщност, я погледни малко по-надолу. Нали, към... Към как? Така? Не, гледай право надолу. Това е. Просто гледай право надолу. Аз ще го направя. Добре. Просто сценария в този филм е прекрасен. Единственото, което казвам през цялото време е Нали? Чакай само. Като си вика я, нали, докато си вдигаш главата нагоре, бавно, и след това ставаш, нали, не ставаш от стола, но казваш, никога повече няма да гледам Волтплеер. Да. В смисъл, като погледна екрана, казвам, никога повече няма да гледам Волтплеер. Да. Добре. Така. 3, 2, 1. Никога повече няма да гледам Волтплеер. Хора, готови сме. Това беше филма. Очаквайте това видео след това, може би. Не се знае. Извън кадър. Както видяхте, ние с Громит сме истински актьори. Абонирайте се за канала на Громит, който се постара това видео да стане възможно. Който пищя през цялото видео 24/7. Не знам как да мисля този сценарий. И който всъщност, благодарение на него, успяхме да сложим селен. Хора. Да, хора, абонирайте се, лайквайте и от мен волта. Чао!